Вярно ли е, че автоматичното тестване ще замени менюал тестерите? Категорично не. Този мит го чувам вече повече от 10 години и до ден днешен не се е случило и няма да се случи. За да се автоматизира един тест, преди това той трябва да се създаде. Първо се прави анализ на изискванията, на базата на който се прави тест план или чеклист и след което се прилагат тестови техники, за да се напишат тестовите сценарии като текст в стъпки за екзекютване и след което се пишат автоматизираните тестове. Второ, ако се промени дадена функционалност или част от нея, което се случва поне веднъж на спринт, всички останали автоматизирани тестове трябва да се редактират както текстово, така и в програмния код. Нали не забравяте, че автоматизираните тестове не се пишат на български език, а с програмен език Java, .NET и други, разбира се. И след като разбрахте всичко това, мислите ли, че това е възможно? Автоматизираното тестване е много полезно в големи проекти, където освен manual тестери има и automation тестери, които работят в екип. Ако, например, си представим един голям проект от няколко екипа, от по 5-7 човека, то е задължително да има и automation тестери, които да автоматизират един спринт назад вече разработените и най-приоритетните тест кейсове, за да могат да покрият регрешън тестването, което без тях би било мисия невъзможна за екип само от manual тестери. Така че нуждата от manual тестери е също толкова голяма, колкото и нуждата от automation тестери. И те са успешни, когато се ползват по предназначение. Ако искаш да разбереш повече, запиши се за безплатния ми вебинар на qa-start.com.